الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Počnemo inšallah kako bi neki s няколко ајета от Корана. Някой да иска да чува някаква сура? Каква сура иска да чува? Тамам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله. Sunneta slед последния аят сурата Духа, човека да каже Алхамдулилlah. Последния аят означава وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Покажи благата, които Аллах Субханаhu ва Та'аля ти е дарил. И тогава Мухаммад саллаллаху алейхи ва салlam винаги след този аят е казал Алхамдулилlah. Алхамдулилlah за всичко, Алхамдулилlah за благата, изпратена от Аллах Субханаhu ва Та'аля. И те са много, субханаллах, обаче не са оценени от много. Ще говорим за различните, обаче главната тема ще бъде дунията. Има един хадис от Мухаммад саллаллаху алейхи ва салlam, предаден в Муслим, където казва Мухаммад саллаллаху алейхи ва салlam: клъна се в Аллах, този свят в сравнение с отвъдното ахирета е подобно на количеството вода, което човек получава, когато пъхне пръста си в морето. Нека тогава да види с какво се връща. Колко вода ще има тогава на пръстче, когато просто го слага в едно море и дори една капка няма да има. Субханаллах. И заради тази дуня има и братя, има и сестри, които се спорят заради нея. Заради пари, заради едни проблеми, заради думи, заради много неща. Има семейства, които вече не говорят заедно, защото едното семейство е дало някакъв заем, другото семейство не иска да го връща. А вече виждаме и по-лоши неща. Виждаме и сина да не говори с баща си заради дунята. Виждаме дъщерята да не говори с майка си, пак заради дунята.
Виждаме едни неща, които само показват дунята колко е влезнала в нашите сърца. Виждаме дунята колко е важна за нас. И това може да го разбереш, когато чуваш, че някой умрял. Всички ние влизаме в шок. О, той е умрял. Това разбира се. Нормално всички не си умрял. Ние всички отиваме един след друг. Обаче, от любовта ни към дунята сме забравили смъртта, сме забравили ахирета. И когато чуваме, че някой умрял, казваме, как така? Как така? Как може този човек да умре? Той вчера беше с нас. Той може да е с тебе. И на същия момент Аллах Субхану да му преведе душата. Обаче, Субханаллах, както казах, дунята вече е влезнала в нашите сърца до една степен, която показва, Субханаллах, колко болни сърца имаме от нас. Болни сърца в смисъла не е лоши сърца или лоши хора. Болни сърца означава наистина болни сърца, които искат лечение, които са нужда от лечение. Това лечение е лечението на Аллах Субхану ва Та'аля и неговия пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Това лечение няма да дойде като хапчета, нито ще дойде с някакви медикаменти или с някакви инжекции. Или това лечение ще бъде просто когато ние връщаме при Аллах Субхану ва Та'аля в дунята, преди да го направим за ахирет. Когато и за истинската любов искам да го говоря. Когато искаш да видиш любовта ти към Аллах Субхану ва Та'аля, ще я разбереш, когато си в една трудност, когато си в трудни времена, когато се страхуваш от него, Аллах Субхану ва Та'аля. Там трябва да направим едно сравнение, една разлика. Когато се страхуваш от един човек, ти бягаш от него. Обаче любовта ти към Аллах Субхану ва Та'аля ти накара, когато се страхуваш от него, да бягаш към него, не от него. И това е любовта на Аллах Субхану ва Та'аля. Когато Аллах Субхану ва Та'аля казва: о, моите раби, само тази дума Субханаллах е пълна с любов и лекува болни сърца. О, моите раби, о, вярващи, не забравяйте, че Аллах Субхану ва Та'аля маха всичките грехове. Не забравяйте, че Аллах Субхану ва Та'аля прощава всичко, от най-голямото до най-малко. Обаче той изисква Аллах Субхану ва Та'аля просто да направим истинско тълбе. И поради тази причина Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е учил сахабите да направят тълбе винаги, дори всеки ден. Дали си направят нещо, дали не си. Може човека понякога да направи нещо, за което не знае. Може човек понякога да говори нещо или да изрича една дума, която може да е много опасна, обаче той не я е измислил, той просто я е казал. И за това Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал: онзи من أمن لي بما معناه من أمن لي ما بين فكيه وما بين فخذيه أمنت له الجنة. Онзи човек, който може да ми осигури езика си, това, което е в устата си и това, което е между краката си, аз мога да му осигуря джанета. Езика е просто понякога по-остър нож. И понякога човека може да каже едни думи, които просто ни казва от яд. Обаче след тези думи няма да има оправие, след тези думи няма да има връщане. За съжаление. И има тук една поговорка на арабски, много интересна, което казаха много най-старите палестинци на Палестина. Винаги са казали: кабират това, съдълната зръка. Надувай проблема и остава голямо. Изпразни го и остава малко.
Каквото и да стане, ти правиш проблема голям. И тук ти го правиш малко. Ти можеш да го контролираш. Има едно определено време, по време на спор и проблем. Това време се казва времето на шайтана. И това време е най-хубавото време за шайтаните, хората и от джиновете, в което ще могат да те насочат към по-лошо. Ти си ядосан, ти си така. Идва шайтана и почва да те говори. Той ти е наричал така, той те е псувал, той те е. И почва човека малко да си ядосан. Докато идва времето до най-лошото нещо в дунява. И това е, когато двама жени влизат в спалата и се развеждат. Има една случка, която е предадена в различни книги. Това е, че Иблис, легендарен Бог, той има арш. Арш, това означава един стол, така много хубав. И неговия арш е над водата. И всяка нощ идват шайтаните при него, неговите служители. Идват при него и казват какво са направили. Единия идва и ви казва, накарах един човек да пие алкохол. Той ми казва, не си. Идва другия, казва, накарах един човек да направи сина. Отиват. Другия човек, накарах двама братя да се спорят. Той казва, отивай. Последния идва и вика, накарах двама жени да се развеждат и да се развеждат. И той казва, ти си. Когато едно семейство става две семейства, най-губещите не са нито бащата, нито майка, най-губещите са деца. И проблема е, че след развеждането почват и други проблеми. И пак децата са засягани и там. Аз искам детето да е при мене, не детето нека да е при мене, добре, тогава една седмица при тебе, една седмица при мене, не, неговото семейство влиза в проблема, неговото семейство влиза в проблема и става още по-големи огромни проблеми и сметката се плаща единствено от децата. И детето става по-голямо и се расте и после разбира, че той няма никакво уважение към баща си, нито към майка си, нито към техните семейства. Защото от тях не е видял хейт, от тях е просто видял само дуня, яни само проблеми. И когато развалим едно семейство, това означава, че сме развалили едно бъдеще. Това бъдеще можеше да е едно бъдеще, от което ще излезне един хафъз, да излезне един айлен, от което може да излезне един добър човек. Обаче, за съжаление, това, което виждаме днес, е, че хората избягват от тези проблеми, търсейки дунята. Ако питате онзи, който пие алкохол, защо пиеш? Той ще ви каже, просто искам да забравя всички моите проблеми. Поради тази причина аз пия. И тези хора, за тях дунята е просто алкохол. Отиват и искат да работят, искат да изкарат пари. Искат да имат възможност. Искат, докато меляйката на смъртта идва при него. И му казва, ела сега при мен. А моите пари не може да ги вземат. Моите имоти, моите неща, моите коли. Вика, това е за дунята. Вече твоята дуня е до тук. Повече дуня, повече алкохол, повече зина, повече живот нямаш. Ела да.
Дай ми твоите отговори на въпросите, които се знаят. Какви са твоите отговори? И няма да знае нищо. Няма да може да каже нищо. Вижте, Иблис, алейхи ла'натуллах, как просто не иска да накара хората да влезнат с него в джехеннем. Той знае, че е отива в джехеннем. Няма как. И поради тази причина иска да вземе най-много и най-големия брой хора с него, да не само. И вижте, субханаллах, до края на дунята, когато ти виждаш мелекен маут, милайка на смъртта, когато го виждаш, той идва да ти взима душата. Душата излиза по две различни начини. Първия начин е много лек начин да завяваш. Няма да усеща нищо. Нищо няма да усеща. Излиза много спокойно и мисля, че всички ние сме видели едни хора, които са умрели по този начин и по другия начин. Ние сме видели хора, които са умрели и виждаш, субханаллах, как е умрел, обаче викаш, валлах, той сякаш ли. А виждаш друг, той никой не му е направил нищо, обаче сякаш пребит. Сякаш някой го е набил. Сякаш е изживял най-трудните си времена, точно преди смъртта. Там е разлика. Твоята дуня и твоя начин да я живееш ще определи начина, по който твоята душа, твоя дух ще излезе. Ти избираш. Или ще е лек начин, без никакви проблеми, или ще е един болезнен начин. И той е просто само началото. Той е просто само началото. Колко струва тази дуня? Ние да продадем нашия ахирет заради нея. Колко струва тази дуня? Ние да я изживеем, дали за 10, за 20, за 50, за 100, иншалла за 200 години. Какво ще може да е? Нищо. Пари, както казваме на арабски, старите араби и палестинци, викат, че пари е усудията на дунята. И то е така. Едни пари, добре, имаш пари. Хайде отивай. Отивай. Изгради един дом. Прави един двор, ако искаш. Прави всичко. Купувай най-хубавите коли. После. Този дом няма да изгледа. Както казва Али на Аби Талиб, Хазрите Али, казва едни много интересни думи, като поезия. И вика, Амуалуна лидами бидали миявати нечмаба. Нашите пари ги събираме за нашите наследници. Вадуруна ли халаби дехли на книга. И нашите домове ги изградим просто за да се разградят. Има край за всичко. Знайте това. Има край за всичко. Единствено, който няма край, това е Аллах субхану ва та'ала. Всичко друго, което виждаш, има край. Обичай, който искаш, защото някой ден или ще го изгубиш, или той ще те изгуби. Дали е в дунята, дали е заради смъртта. И прави каквото искаш, обаче помни, че това, което правиш, ти ще бъдеш отговорен за него. Помни, че Аллах субхану ва та'ала ще те държи отговорен за тази дуня, която не струва при Аллах субхану ва та'ала едно крило от муха. Не струва при Аллах субхану ва та'ала дори това. Не струва при Аллах субхану ва та'ала нищо, дори нито една капка от морето не струва. Това е дунята. Това е просто дунята. Една дуня, която е лъжлива. Една дуня, пълна с неправда. Една дуня, където ще видиш силния да убива слабия. Ще видиш хората с пари да убиват, бедните да ги изядат. И там не е проблема.
Проблемът е, че ти нищо няма да можеш да направиш. Ти ще гледаш и това е. Няма да имаш нито право, нито възможност да направиш нищо. И това е, защото дунята е влезла в сърцето. Онзи човек, който няма дуня в сърцето си, ще бъде като хората на Газа. Там не ги интересува. Дуня, вие ли изпращате едно дете на 10 години. Той вика, не ни трябва вашата храна. Не ни трябва вашата помощ. Ни трябва само едно нещо. Или да живее с гордост, или да умрем и да станем живи. Това е. Едно от двете. Ти говориш за едно дете на 10 години. Яни Субханаллах, виж, когато няма дуня в сърцето на човека, тогава работи мозък. Но когато има дуня в сърцето, човека мисли с нея. Човека мисли с това сърце, което заради дунята ще стане черен. То ще стане просто едно нещо, което е по-твърдо, дори от камък. То ще стане едно нещо, което вече няма връзка с Аллах Субханаллах. Вече има връзка с дунята и живее заради него. Тези деца в Газа, където гледайки Субханаллах, техните семейства как са отишли, казвайки Алхамдулилlah, казвайки Аллаху Акбар, казвайки Аллах, ти знаеш по-добре. Тези хора знаят дунята колко струва. Знаят, че тази дуня не струва нищо. И когато чуваш едно дете, едно момиче на 7 години, тя да каже, Я Rabbi, аз знам, че е харам да искам да умра. Знам, че е харам да поискам смърт. Обаче, вече не само цялото ми семейство. И цялата ми рода е там. Тя вика, там ще ми е много по-хубаво, много по-спокойно при тебе, Яра. Там няма да има неправда, няма да има родители, няма да има проблеми, няма да има такива хора, които гледат какво става, а замълчават. Заради какво? Дуня. Арабските страни замълчават заради дуня. Дунята, защото ако говорят нещо, Америка ще поиска заемите, които ги е дала за тях. Заради дунята. Ако тръгват да направят нещо, тези, извинявам се за дума, обаче понякога трябва да използваме конкретните думи, тези мъстници, които се казват арабските лидери. Защо не искат да направят нещо? Защото се страхуват заради стола, на което са седнали. Страхуват се за техните места, страхуват се за това, което притежават, за техните пари, дунята. Всичко е просто дуня. Всичко е просто дуня. Неправдата идва от дуня. Проблемите идват от дуня. Всички тези проблеми идват просто от дуня, която не струва нищо. Валлахи не струва нищо. Човека от нас се страхува, той се страхува от смъртта, просто заради дунята. Ти ако отиваш при някой и знаеш, че този човек е пълен с милост и няма да ти направи нищо, освен доброто, ще отидеш там и ще бъдеш спокоен. Този човек няма как да ми навреди, няма как да ми направи проблеми, да ми създава ядове. А когато човека отива при Аллах Субханаллах ва Та'аля, когато се страхува от смъртта, знае, че има нещо в сърцето. Когато човек се страхува от смъртта и се страхува от срещата с Аллах Субханаллах ва Та'аля, знаете, че има дуня в сърцето. Дали е една малка част или голяма. Когато човека се страхува от Аллах Субханаллах ва Та'аля в смисъла, че не иска да го срещне, знайте, че дунята го управлява. Но, вижте Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, когато беше
моментът преди да умре. И тогава, и това беше няколко дена, той събра всичките му жени. И той каза и попита, ще мога ли да отседна в стаята на Айша? От уважението попита всички. Вика, може ли? Давайте ли ми разрешение аз да отседна в стаята на Айша? Те казват, разбира се, Расул. Разбира се. Той отива и там, беше легнал Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. Имайки главата си на краката на Айша радиаллаху анха. И той се изпотява толкова много, че Айша радиаллаху анха предава, тя казва, никога не съм видяла един човек да се изпоти по този начин. Никога. И Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, той имаше много тежки симптоми преди да умре. Много тежки бяха. И казва той, субханаллах, се събужда и влиза в кома. Събужда се и влиза в кома. Когато се събужда, вика, инна ли маути лесакарат. Я Аллах, колко тежки са тези симптоми. Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. Вие представяте ли, че ние говорим за Мухаммад, за пророка на Аллах субхану ва та'аля, за онзи човек, който вече знае, че ще влезе в дженета. А ти, мусулмани, какво ще кажеш в това време? Какво ще направиш в това време? Когато Мухаммад салалаху алейхи ва саллям му усетил болка при смъртта, когато Мухаммад салалаху алейхи ва саллям се изпотил преди смъртта, ти какво ще направиш? Какво ще стане с теб? И ние сме просто едни хора, пълни с проблеми, и пълни с грехове, и пълни с лъжи. А Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, най-чистия, той е имал такива тежки симптоми. И преди смъртта идва мелек на Муса. И това е милайката на смъртта. Идва при Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. И казва, я Мухаммад, ассаламу юқрибука ассалам. Аллах субхану ва та'аля, едно от неговите имена е ассалам. Казва, ассалам юқрибука ассалам. Ассалам, той ти дава салам. Яни Аллах субхану ва та'аля ти дава салам. И той казва, ако искаш, ще направим така да живееш до съдбата. И ако искаш, отиваш при горния приятел. Ако е това, при горния приятел. И Мухаммад салалаху алейхи ва саллям точно субханаллах, колко е дръгна до мяко. И Мухаммад салалаху алейхи ва саллям точно преди да умре, е казал, белен рафиqa al-a'la, белен рафиqa al-a'la, белен рафиqa al-a'la. Не, искам гордото приятел. И тогава душата му излезе. Просто една добавка, която и Мухаммад салалаху алейхи ва саллям умрял. Мисля, че ние към момент няма да имаме една по-голяма болка от болката, когато сме изгубили Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. Дори да е баща, дори да е майка, син, дъщеря, каквото и да е. И тогава имаше сахабета там, около тях, разбира се. Сахабетата те влезнаха в шок. Как Мухаммад салалаху алейхи ва саллям умре? Дори Умар радиаллаху анху, който обичаше Мухаммад салалаху алейхи ва саллям толкова много, той извади сабията си, той вика, онзи, който казва, че Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е умрял, ще му отреже главата. И той плаче. И хората не знаят какво да направят. Хората почват да плачат. Никой не знае нищо, сякаш никога не са живели. Сякаш дунята нищо не означава. Хората искат само Мухаммад салалаху алейхи ва саллям да се върнат. Докато идва приятеля на Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, Абу Бакр. И той
тогава казва един думи. Субханаллах, той тогава казва един думи, които просто бяха, просто, може би най-тежките в живота му. И той никога не е обърнал към Мухаммад ﷺ, просто си. Никога не му е казал само Мухаммад. Той винаги казвал Я Расулаллах, о пророка на Аллах. Тогава е единственият път пред всички е казал Ман кана я'буду Мухаммадан, фа инна Мухаммадан қад мат. ومن كان يعبد الله فإن الله حي قيوم. Онзи човек, който се спущише на Мухаммед, трябва да знае, че Мухаммед е голям. А онзи човек, който се служи само на Аллах, трябва да знае, че Аллах субхану ва та'аля е голям. И тези думи, субханаллах, улесниха на много сахабата. И влиза тогава Абу Бакр при Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и го гледа как лежи там. И той го целува челото и вика Ма атиябака хайя, ва ма атиябака мейта. Вика о пророка на Аллах, колко си красив, жив и колко си красив и умрял. И влизат сахабета един по един да дават селями на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на пророка. И всички помнят всички тези времена, всички помнят всички тези времена, които са минали с Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям приятел, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям пророк, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям баща, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям брат, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям семейство. Той всичко беше. И просто когато отиде Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, разбраха много сахабета, че дунята наистина нещо не струва. И поради тази причина, братя и сестри, когато говорим за дунята, валлахи, дунята не струва да имаме проблем между семействата. Валлахи, семействата не струва бащата да не говори с сина си или с дъщеря си заради дунята, или сина и дъщерята да не говорят с техните родители заради тази дуня. Валлахи не струва ние да отидем да работим, да направим всичко само заради дунята, заради това, че искаме да нахраним нашите деца. Знае, че препитанието идва единствено в Аллах субхану ва та'аля. И ти колко и да направиш, колко и да работиш, каквото и да използваш, трябва да знаеш, че препитанието ти е писано дори преди да се родим. Трябва да знаеш, че Аллах субхану ва та'аля е отредил всичко и няма да получаваш повече или по-малко от това, което Аллах субхану ва та'аля ти е отредил. Поради тази причина, от сега нататък, братя и сестри, нека да се върнем при Аллах субхану ва та'аля желателно, с желание, собственото желание, преди да бъдат накарани да се върнем при Него. Нека да се върнем при Него, субхану ва та'аля, в тази дуня, искайки това нещо, преди да сме накарани да застанем пред Него и Той да ни държи сметка за това, което сме направили. Нека да разберем, че тези пари и тези възможности и тези неща, които ни притежаваме и имаме в тази дуня, нищо не означават и нито дигат човека, само го сваля, само го поправят потребен. Защото най-бедните хора днес в тази дуня не са хора с пари. Най-дребните хора и най-бедните хора в тази дуня са хората, които нямат сърца. Най-бедните хора в тази дуня са хората, които нямат усещане. Най-бедните хора в тази дуня са хората, които виждат как нашите братя и сестри биват избивани навсякъде и продължават да ядат, да спят, да направят всичко, сякаш нищо не е стало. Тези са най-бедните. Нека ние всички да не бъдем от тях.
дека ние всички бииднилlah да се върнем и да станем наистина уммета на Мухаммед салаллаху алейхи ва салlam. И заедно винаги да го споменаваме салаллаху алейхи ва салlam, защото никой не е направил за тебе колкото Мухаммед салаллаху алейхи ва салlam. Дори баща ти и майка. Без Мухаммед салаллаху алейхи ва салlam щяхме всички да сме в джехенем. Без Мухаммед салаллаху алейхи ва салlam, Аллах, щяхме да бъдем просто един хора, където човека, който е с пари, с възможности, ще изяде и ще убие човека, който е беден, който нищо няма. Обаче Мухаммед салаллаху алейхи ва салlam не го казал пътя. Мухаммед салаллаху алейхи ва салlam, човека пълен с милост, когато го изкараха от едно село до Мекка, и когато го набиха, и когато хвърлиха и камъни по него, дойде Джибрил алейхи салам и казва: о пророка на Аллах, това село се намира между две планини, и казва Джибрил алейхи салам за Мухаммед салаллаху алейхи ва салам: о пророка на Аллах, ако искаш, сега мога да затворя и двете планини върху тези хора и няма да ги видиш после. И няма повече да чуеш за тях. А Мухаммед салаллаху алейхи ва салам вика: стоп. Не съм дошъл да това нещо. Аз не съм дошъл нито да убивам, не съм дошъл нито да показвам сила, не, аз съм дошъл да поканям хора за ислям. И субханаллах, един такъв човек пълен с милост трябва ние като мусулмани да го последваме. Трябва ние като мусулмани да го познаваме, защото повечето от нас Аллах не го познава. Повечето от нас да кажем, например, дайте ми няколко имена от някакъв корен отбор. Десетки хора ще ви кажат, не само 10, 20, 30, 50 имена. Обаче да кажем на няколко от нас и нашите младежи, дайте ми имена на 5 или 6 сахабета, няма да мога. Дайте ми имена на бащата на Мухаммед салаллаху алейхи ва салам или например, 3 или 4 от неговите жени, няма да мога. Ние не познаваме Мухаммед салаллаху алейхи ва салам. Ние не познаваме исляма. Ние не познаваме сахабета, които са истинските супермени, които са истинските силни хора, които заради тях Аллах субханаху ва та'аля е запазил тази религия, които Аллах субханаху ва та'аля е избрал по име, за да бъдат причината исляма да стигне до нас и в това село. Когато говорим за тези силни мъже и жени, нека да ги използваме и да покажем за нашите деца кои са. Между нашите деца просто да гледат едни неща, които не са от реалността, използвайки Супермен, използвайки Батман, използвайки Спайдермен, използвайки такива измислени имена, които не съществуват, а просто само нашите деца да имат някаква представа за тази дуня. Не. Вместо Супермен говори за Абдулlah ибн Зубейр. Вместо Батман говори за Зубейр ибн Ауам. Вместо Спайдермен говори за Умар ибн Хаттаб, говори за Али ибн Аби Талиб, говори за Усман ибн Аффан, говори за Абу Бакр ас-Сиддик радиаллаху анху, говори за Хамза ибн Абдул Мутталиб, говори за тези хора, които са били причината Аллах субханаху ва та'аля с тях да издига исляма. И никой няма да може да направи нищо за исляма. Който и да е, колко е имало хора, които са искали да убиват мусулманите, се го направят. Да потрошат мусулмански семейства и мусулмански държави, те се го направят. И всичко са направили. Обаче исляма винаги е станало просто по-силно и по-сигурно. Това е религията на Аллах субханаху ва та'аля, каквото и да направят. Виж сега за Газа, какво говорят хората и какво не знаят. Ти говори за хиляди, валлахи, хиляди, ако не повече, които са влезнали в исляма и станали мусулмани. Заради това става въпрос. Гледайки как тези държави, най-силните държави по света, не могат да убиват една ивица, едни хора в една ивица, която е по-малко обсорна. Въпросът е как? Въпросът е как? Това е помощта на Аллах субханаху ва та'аля.
И толкова струва дунята. Нищо. Ето тези хора, които имат всичките възможности, всички армии, всички оръжия. Обаче, това тук не става въпрос за дунята. Това, което става въпрос, не става въпрос за дунята. Ако става въпрос за дунята, отдавна щяха да бъдат умрели, щяха да бъдат шахиди. Всички казват. Една бомба е готова. Това е. Една бомба. Това е. Обаче тук става въпрос за една сила, която е по-голяма от силата на Америка, силата на Израел, силата на всички тези измислени държави. И това е силата на Аллах Субхану ва Та'аля. И каквото и да направи, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям го е казал преди повече от 1400 години. Той е казал: "Ла ялухум ман хадалат." Говорейки за каза днес, той казва: "Ла ялухум ман хадалат." Няма да ги, няма да направят нищо тези хора, които са ги изоставили. Тези хора, които са изоставили хората в Газа сега, нищо няма да могат да направят. Нищо няма да могат да ги навредят с нещо. Няма да могат да направят нищо, абсолютно нищо. Заради нещо. Едно нещо, и това е, че тук не става въпрос за дуня. Тук става въпрос за Аллаховата сила. И Аллаховата сила в идващите дни ще я видим. Би'идhnillah. Иншаллах, в тези дни идващи ще видим силата на Аллах Субхану ва Та'аля. И ще гледаме нашите братя и сестри, би'идhnillah ва та'аля, носейки знамената на исляма, нито на Палестина, нито на Йордания, нито на Турция, нито на България, знамената на исляма, и това е в Ал-Масджид Ал-Акса. Би'идhnillah ва та'аля. Аллах да е доволен от вас всички и да ви възнагради. И иншаллах Аллах Субхану ва Та'аля да ви събере така, както ни е събрал тук в Ал-Масджид Ал-Акса. Първо всички да хладим иншаллах заедно и после в Джаннатул Фирдаус с Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Аллах да е доволен от всички вас и да ви възнагради. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи.